Molim, gara telefonu. Kad isključeš, žete. Момока, бе? Мигача изключуе. Може да смените, нямам предния мушър, обаче... Това беше спена, ако искате нещо, още са ви. Ама си най-богатия, нали? Най-богатия си. Не съм много беден. Не съм много беден, има пари за бензин да карам. Има и много сиричи. Обаче без тях не можеш да знаеш. Може да се спира, обаче имам... Ей, да бъдеш прост. Има всякакви цигани, както има всякакви българи турци. Трябва да имаш език, да разбираш. Да имаш акъв мозъка. Да знаеш как да караш. Мозъка? Ти имаш много мозък, то случи. Трябва да разбираш, ма. Дама някой ще ме дръпни до кръща и сега да не скупя една жбули. Ти можеш да има бърка. Това кара всякакво. Имам ръче. Веднага. Има капелице. Можеш да слагаш. Ама сам няма да го кара така. Абе, бургуши! Аре, бе, бургуши! Ко, нещо, камък да... Абе, Нико, пари! Абе, не мога има, виж го! Абе, не се ти баща някакъв Аре, бе, давай, аре, бе! Пари за гуми имам, нима мислете ли? Върни си за секунда може да умре човек, за секунда може да спре. Това е живот. Комата ми тя е за пенис, тя е за цигани кола, само за пенис. Ама Алиса няма така да ми теме само, Аз съм цигани, пениси правят. Цигани да знаеш, правят пениси, обаче някои правят, защото имат много пари са проси, обаче някои ги правят нормално. Ако бе жив Хитлер. Ай! Като пораснал ще мога да си купят по-гума и може на това, мога да се да различни. Сега съм малък. Карай мангал! Ловай го, ловай го! Нико, бе, ти си баща си там, бе. Там ще се замина. Замина ли? Чакай, аз съм нека ме седам там. Карай го назад на ноне, бе. Не, загря. Хвърли водата. Казвам си. Колата ми е все, бе. Няма вода, къде да наля, почна да... Ти не ще направи бой. Няма да се. Бях трудно, ще кача на прата още. Не, царство е. Скъм мотор е. Едно.